Здравейте, приятели! Капиталът е нещото, което спира много от българските предприемачи да се развиват и да разрастват своя бизнес. И поради тази причина реших да напиша една статия относно източниците на капитал, как да се финансираш, как да доразвиеш своя бизнес и всичко свързано с него. А статията може да намерите на адрес empowernetworkbg.com. Когато кликнете на блог, това ще бъде първата статия, която се появи. Вътре в нея, както виждате, съм изброил някои от източниците, които са най-годни за употреба и най-рентабилни. Първият от тях те са два всъщност. Това са фондове за Accelerate и Seed Funding. Казват се Eleven и Launch Hub. Те стартираха тази година. На блога може да прочетете повече за тях, както да намерите и линкове, за да отидете и да ги проверите. Има линки към сайта на Европейския съюз. Един от другите фондове е фонда, който работи с Съединените щати. Казва се Фондация Америка за България. Има също линк към него. Обяснил съм за банките и кредитите, как трябва да се действа. И всичко необходимо, за да се разбере откъде да набавите капитал за растежа на своя бизнес. Остава само да посетиш блога и да прочетеш. Чао за сега и успех!